И здравейте хора, аз съм Хари и днес ще гледаме клипчета. Друг път мога да снимам на MC. Гадост. Видяхте какви простоти. Имаше една простотия. Здравейте хора, добре дошли до следващото видео. Мога да превеждам. Може и да не е така. Може да съм се объркал. Понеже тук съм по скайп. Ако сте от София, сте късметли, аз съм голям геймър. С 6 в училище. Чети и ют. Извинете. Тук се бавя. Може и да не гледаме клипчета, зависи. Както си избера. Само че хора, аз си държа таблета. Ще гледам да си взимам камерата друг път. И строил съм някои неща. Нямам Realme. Както виждате, има Майнкрафт. Препоръчително. Не е за никой оунер или админ. По-добре не го гледайте. Това, което ще видите. Аз имам и премиум акаунта, ама нищо с него, защото той ми прецаква всички сървъри. И хора, вижте тук. Джамцлеянджар. Аз съм хакер. Ще влеза в джама. Много не го обичам, ама какво да правим? Нищо да измислим.
Може някой път да се играе и на PC-то. Няма да ви показвам повече. Ето. Това. Така. Ето както виждате в джама. Мога да ви обясня как се тегли, мисля да го обясня. Лесно се тегли. Аз ще го изтегля наново заради вас, хора. Така. Пишете хак точка. Има БГ, има някой. И пишете jam. Упс, съжалявам. И цъкате Enter. И така. Излиза ви едни такива. Цъкате ето това. Стоп, мисля, че беше това. Ще видя, да, това е. И има това и това. Цъкате do want. Има това и това. Цъкате това. После имате една рекламка. Виждате, че има please wait seconds. Чакате и SkyPad. После чакате. И виждате Welcome to the future. Jam премиум. Аз разбира се имам домантнатия Jam, не премиум. Той е същия като домантнатия, само че с пари. Да не се трудиш. И цъкате, което искате от двете. Както щете, според мен Duan 5.0 е по-хубаво. Duan 5.0. Аравей. Сега. Сега изчакваме малко. Стига, бе. Така, SkyPad. И чакате. За момента това е нещо гадно, мисля, че е. Всичко ми се прецака заради тези тъпи реклами. Така. Да, мисля, че това беше. 100% съм сигурен. Да, това е. Ако съм сбъркал, ще се самоубия. SkyPad. И хора, излиза ви ето това. Казвам как. Пак Duan 5.0. И ето ви го хака, ей тука. Ей ви го. Той е бил през самото начало. Аз цъкам Open Web Dom. Ненарочно. И после горе-долу съм запомнил. И после виждате това. Jump Slant. Цъкате го. Взимате си програмката. Взимате си от тук. Взимате си папката. И си я ето така. И си я слагаме ето тук. Чакайте да зареди. Слагаме си я тази програмка. Ей тук. Както искам. Чакай, бе, какво стана? Мисля, че това е всичко. Ако имате проблем, като мен, иначе не би трябвало да ви стане. Аз си имам хака. Това ще го изтрия, защото на мен не ми е нужно. Изтривам го. Къде?
Добре, тук. Така. Горе-долу, така. И си влизате и би трябвало да ви има хака. Не изтривайте тая бялата програмка. Не я изтривайте. И пишете си името, на мен е така. И си гледате версиите под 1.8. Трябва да има това. Ако ви го няма, пишете в коментарите Skype hari.господинов. Извинете ме, хора.